13 глава от Евангелието от Марка, от 27 стих надолу. И казва им: всички вие ще се съблазните поради мене през тая нощ, защото писано е: ще поразя пастира и ще запръснат овците, но след възкресението си ще ви изпреваря в Галилея. А Петър му рече: дори всички да се съблазнят, аз обаче не. Исус му казва: истина ти казвам, че днес, в тая нощ, преди петел, дважда да пропее, ти три пъти ще се отречеш от мен. Но то още повече настояваше: ако дотрябва дори да умра с тебе, няма да се отрека от тебе. Също казваха и всички. Дохождат в едно село, наречено Гецимани, и той казва учените си: поседете тук, докле се помоля. И взима със себе си Петра, Якова и Йоанна и започва да се ужасява и да тъгува. И рече им: душата ми е прескръбна до смърт. Останете тук и бъдете будни. И като се по-отдалечи, падна на земята и се молеше да го отмине този час, ако е възможно. И казваше: Ава, Отче, за Тебе всичко е възможно. Отклони от мене тая чаша, но да бъде не каквото аз искам, а каквото ти. Дохожда и ги намира, че спят, и казва на Петра: Симоне, спиш ли? Не можа ли един час да постоиш буден? Бъдете будни и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а плътта е немощна. И пак като отиде, помоли си и каза същи думи. И като се върна, намери и пак да спят, понеже очите им бяха натегнали и не знаеха що да му отговорят. И дохожда трети път и им казва: спете прочи и почивайте, свърши се. Дойде часът, ето Син човечески се предава в ръцете на грешниците. Ставайте да вървим. Ето приближи се оня, който ме предава. И то с час, докато той още говореше, Юда, един от 12-те, дохожда и с него множество народ с ножове и колове от страна на първосвещениците, книжниците и старейте. А оня, който го предаваше, бе им дал знак, казвай: когато целуна, той е, хванете го и водете зорко. И като дойде, веднага се приближи до него и казва: рави, рави, и го целуна. А те сложиха ръцете си върху му и го хванаха. А един от ония, които стояха там, извади нож, удари стогата на първосвещеник и му отряза ухото. Тогава Исус продума и им рече: като на разбойник ли сте излезнали с ножове и колове, за да ме хванете? Всеки ден бивах с вас в храма и получавах. И ме не хванате, но да се сбъдне писанието. Тогава всички ученици го оставиха и се разбяга. До тук. Ще продължим тая доста дълга и голяма глава още. Може да седнете. Това, което става и тая молитва е предадена от апостол Йоан в 17 глава от Йоанна, там може да си я прочетете, за какво се моли, че се моли за тия, които Господ му е дал, че не се моли за света. И ние знаем от притчата за бурените и житото, че има синове на царството, че има синове на дявола. Не те моля за света, за тия, които си ми дал, да бъдат едно, както сме и ние с тебе, аз в тебе и ти в мен, така те да бъдат в нас едно. Да бъдат единни. И ние трябва да внимаваме на какъв дух сме, когато проповядваме и говориме, дали говорим за единство или за разцепление. Трябва да запомниме тоя стих. Тогава всички ученици го оставиха и се разбягаха. Защо се разбягаха? Нали знаеха кой е? Нали вярваха в него?
Нали видяха възкресението на Лазар? Възкресението дъщерята на Яир, сина на найската довица, нахранването на 5000 души, после на 4000 души. Нали видяха всичко това? Защо се разбяга? Или, както някои казват, дезертираха. Когато се вземе Исус от едно общество, от една църква, тая църква и този народ дезертира от своите задължения. Думата дезертира означава бяга, изостава от, бяга от задълженията си, изостава задълженията си, а за войниците напуска поста си и бяга от казармата. И ето те се разпръснаха всички и се разбягат. Е, апостол Петър вървеше, той го от три пъти се отрече. Да запомниме, че това е човешката природа. И по-малко да се перчиме, че аз така ще направя, иначе ще направя, защото като се отдели Господ от нас, нищо не мога да направя. Нищо. Ето той ги взема трима от учениците, отиде в Гесиманската градина, започна да се моли, нали, писано е там, че кръвта му, това подтам остана на кръв, ужасяваше се, молеше се, но те си спът. Те си спеха. Отиде един път да ги събуди. Симоне, не можа ли един час да стоиш на молитва? Това отнася, се отнася за нас сега. Молиме ли се и колко време се молим? Ами вика, нямам благодат. Вчера също, оня ден, аз се разобърна, мола се, ама нямам благодат. Един брат също казва, нямам благодат, като празен съм. Колко време се моли? 5 минути. Ей, моли се един час и благодата ще дойде. Моли се един час и ще види, че тая благодат ще дойде. Но, какво казва Исус? Духът е бодър, плътта е немощна. И ние сме немощни. И това сме. Това сме, човеки. Това сме. И Той ни предупреждава да бдим и да се молиме, за да не паднеме в изкушение. Защото ако не се молиме и така си свиркаме, много е хитър лукавия. Ма много е хитър. Ние по пътя си говорихме с Димчо, че такива колоси в евангелските евангелизатори с огромни дарби на изцеление, като Бранха, Модбург и всички те ги е излагал дявол. Най-мъдрият човек на планетата, кой беше? Соломон. Излагал ли го дявол? Излагал го да се кланя на боговете на любовниците си. Излагал го. А ние си мислим, кой е? Дявол? Ооо! Ние ще го смачкаме. Ще го смачкаме, защото не ни е подгонил и ни пази Господ. И затова трябва да стоим на молитва, нали, аз съм го казвал, като бех в Кипър, им казвам, че много проблеми имате, защото не се молите. И викам, колко време се молите? Ими по 10 минути, по половин час. Искате ли тая нощ да се молим цяла нощ? Искаме! Идвайте до вечера, от 8 часа почваме да ставаме молитва. Дойдоха, почнахме да се молим и на 10-та минута налегаха на земята. И на 15-та и 20-та минута и пастира легна. И после вика, абе, тоя дядо ни засрами, вика, бе, засрами и тоя дядо, бе. Ма не може, трябва да се молиме, трябва да стоиме. Като стоиме, Господ дава сила, дава благодат, ама не веднага първата минута. Ще стоиш малко повече. Но така са натегнали се мъчите, защото това е плата, това е човека. И вижте какво стана след като Исус го арестувах. Църквата дезертира, цялата църква. 70-те,
12-дневен избегът, скриха се. Колко народ имаше последователи. И само кой не се скри? Жените. Святите жени вървеха с него и отидаха на Голгофта и го гледаха там на Голгофта и само един от апостолите е Йоан. Макар че ние, може би този, който се е измъкнал от оставили дръхата на тия, които са го гонили, предполага се, че е Йоан. Но отишъл е, преовлекал се, отишъл на Голгофта. Всичко добро се е пръснало. Колко народ изцели? Колко народ нахрани? И ние четеме и доведаха много болни, страдащи и не знам кой пише. Всичките ги изцели. И мнозина освободи от бесове. И мнозина изцели от разни и най-различни болести и немощи. И какво стана, когато Пилат попита кого да ви пусна? И те мълчат. И народа казва, Варава ни пусни. Варава е бил убиец. Мойсей казва, че най-много Бог мрази, най-много мрази, човек, който осъжда невинен или, запомнете го това, или оправдава виновен. Защото много християни оправдават виновен. А, той не е виновен. Дали не е виновен? Кажи, не знам. Дали не е виновен? И не са ли виновни те, които са избивали свещеници, избивали са християни, влачили са ги по концлагери и ние... Еми, те, горките, един епископ казва, еми, миличките, те, нали, миличките. Какво миличките, бе? Тие са убийци, бе. Миличките. Миличките да се покаят. Защото ще отговарят. Ще дойде време да отговарят. А и ние сме такива. Ако се дръпне Святия Дух от нас, нищо не става от нас. Нищо. Ето, сега тук един брат между нас и казва, ама нема, аз не знам дали па не съм похудил, една страна ми се обажда, бе празна ми главата, ама дали... Нема, Господ се отделил малко от теб да видиш какво представляваш, защото си възгордал. Защото си мислиш, че си нещо, па като... се дръпне Господ от тебе. Имаше един, слушах един руснак, разказва, тръгнал на разходка с сина си Коля, който Коля бил на 5 години. И върви там по градината и по едно време Коля видел една локва и право там локва. Не там, бе, Коля, не! И той пляска и станал само кал. И той се скрил зад едно дърво и го наблюдава. И той ровил там, ровил из локвата, правил нещо, правил и се огледал, вижда баща му го нема. Огледал се, като надолу гайдата, като ревнал, нали, на руски го слушах там предаването едно време, Ибра имаше, нашите ги смущаваха, нашите от Испания, и понеже не смущаваха руските, аз ги слушах на руски. Иначе беше брррррр, радио смут. И сега говорят, нема, никой не ви е притеснявал, имало е свобода на религията. Имало е... И бащата се крие за дървото и она реве. Папа, папа, тате, тате, ама тате се скрил. И вика, като се показах, спусна се срещу мене, фана се, вика, за ръката ми и докато се разхождахме, не се пусна от ръката ми. Това прави Господ и иска това да правим и ние. Не да се цапаме там в калта, а да се държим за ръката му и като ни каже, не пипай, това не го пипай, там не стъпай, не стъпай, но ние да пробваме да видиме, нали, от любопитство да видиме какво е това. Нали, и не само тук. И не, и, нали, където ходим и ги питаме това прави ли ми от любопитство? Това прави ли ми от любопитство? И какво си направил това любопитство? Ами нацапал си се. Между другото, имате много поздрави от братята и сестрите в Горна Оряховица. Молихме се по-отделно за много хора. Много поздрави имате от Петромир, за всички уния, които го познават и не познават. Той къде е? Петромир си е в Елена. Бойка ще се сърди, че не сме и се обадили.
но ние имахме оговорка с Мариан, който е на легло и не можехме да отидем към 8 часа, че му превързват раните там. И бехме до 11:30 там и нямаше време да се обаждаме на Бойка, тя ще сърди, че не сме се обадили. Така и при Мариан. За него си сме се молили много пъти. Това е човек, който е бил много богат. Всичко, което е пожелаял, е можел да го има. Един ден, една нощ фактически си ляга, сутринта се опитва да стане и не може да стане. Пълна парализация. И така лежи 15 години. И ние миналата година ходихме с Димчо и той се надигна, до кръста е добре, обаче от многото лежане, нали, много такива рани от залежаване и съм направил операции на дълбочина 17 см. Са изрезали и сега се възстановява, сега е по-добре. Обаче като се помолихме с нощи, имаме голямо помазание при този човек. И отидахме в 11 часа и докато поговорим. При другите, моля се за едно дете, усещам помазание и присъствие. И тя бабата го е довела. Сега се моли, вика, за сина ми, никакво помазание. Моли се сега за дъщеря ми, никакво помазание. Викам семейни си. Абе не са, ама тя си живее, вика, с едно момче, той си живее с едно момиче. Никакво помазание, разберете го. Ето аз си го казвам, какво съм живял. Обичат ли се, бе? Обичат се. Подпишат ли се жената? Еми не искат. Ама те сега това е модерно, вика. Ами как ще е модерно, бе? Никакво помазание, казвам, моли се. Ние се молиме и аз се моля не за благословение и царение, а Господ да ги вразуми да вземат това решение. Защото пред Бога си е превъдейство, пред Бога си е блуд. Това е, няма какво да се лъжеме. И това е един, двама, трима, на тоя си на моя дъщеря му. За едно семейство от Килифарево, те повярваха, той беше военен, и сега не знам дали е военен. При наводнението в Килифарево, наводнението отнесе цялата му къща. И знаете ли кой е станал? Малко преди да дойде вълната, те са излезнали, тримата, майката, бащата и сина, и се изледна и там, а той е валело много, но те са се усетили, Господ ги е подсетил. И таман излезнахме на брега и една вълна дойде и къщата я отнесе я помет. И той ми се обади тогава и аз му казах, ами пише в Библията, че мъдрите хора си строят къщата на канара, а не до реката. И сега вчера казва, брат Петре, сега строим къща, ама горе, на канарата, да е далече от реката. Като зайците, нали? Зайците си строят къщата на канара и знаят и разбират, че е близо до водата, водата може да ги отнесе. Това семейство, като се помолих за тях, усещам помазание и благословение. Той е военен човек, сега е повярвал, сега е повярвала жена му, сега е повярвал сина му. Затова ви казвам, има значение да се огледаме, ние, аз, вие, никога не осъждам, как живеем. Защото ние можем да си викаме милост, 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 милост и да сме във война, да сме във вражда с комшиите, да сме това. И милия там имаше. Ние се молиме за това Андрей, той е завършил богословие и казва, ами да се молиме, вика протестантите да станат православни, за да се спасат, иначе ни един такъв протестант няма си спас. Абе Андрей, какво ги говориш бе? Ти на кого да режеш? Еми, нападат го духове, мъчат го, не може да работи. Сега пак се молиме за него. Започне някаква работа, не може да възприема, много му е трудно и когато се помоли и за него, Господ да го употреби в църквата, тогава усетих за него помазание и му казвам,
не дай да търси друга работа. Защо завърши богословие? Да ходиш да станеш там на дървар или стругар или... За кого го завърши? Отивай в църквата, там ти е мястото. Търси, търси ще намериш. Ами, няма вярващи, няма. Ами, няма вярващи, като ти е в църквата или там имало някакъв парак си. В парак ли се, служи там. Много хубаво пее, казва майка му. Един по един, един по един, те ще почнат да се събират. Е, няма да е такава заплатата, няма да имаш толкова пари, но Бог ще промисли. И така, молихме се, но между другото, вместо да отидем по царския път, тия как се казват, дето ги ръководят по... GPS. Моля? GPS. GPS, а? Димчо го написа и те казаха обратно. Завърти, викам, абе, тук е пътя. Не обратно, като ни запутаме ни хръсталаци в една такова гора там, ама дупки, ама раздробено. Но слава на Бога пък, зарадва ни Господ, ние като децата сме, ама се радваме. И кара той топ напред и хоп, един заек. Минава, ама бавно си минава и ни гледа и стои настърни. Оп, една сърничка толкова и тя мина, тя ни гледа и една лисица е толкова малка, мина и застана като там на бордюра и ни гледа. Ама ние заминахме, вече викаме, трябваше да спреш това лисиче да си го хванем. Като ги гледаш тия животинки, Господ се грижи за тех и лисицата, и зайчето, и сърничката. А, и после ми даде един таралеш, и таралеш. Все, викаме, та ни дойде тук в зоологическата градина. Но пътуваме през нощта, беше около 11 часа. И усещаме, че Господ се радва, когато се събираме, когато се молиме, когато се посетиме такива хора. Има около нас също. Тук има някои хора, които не може да дойде на църква. Идете там при тях, оставете ги те да си казват, да си поговорят, да си споделят нещо. Хората искат да си кажат нещо. И ще видите, че Господ е между вас. Да не сме само теоретици на християнството. И така, благодариме на Бога за това, че ни опази живи и здрави, че си прибрахме живи и здрави нощеска. И да се молиме за тия хора. Пак се връщам на това дезертьорство на хората, защото ние смисляме, че нищо не е това. Господ е много милостив. Ето и хвърли се апостол Петър. Не, аз и да умра, аз и това да направя. Исус му каза, три пъти ще отречеш от мене, докато два пъти пропее петела и следващия път, като го четем, ще видим, че точно това се изпълни. Да внимаваме, да не се изхвърляме, че ние сме такива, ние сме инакви, защото без Него нищо не можем да сторим. И така Исус изтърпя тая чаша, а вижте какво направи и Юда, каза им, когато целуна, то е. И с целувка предаде учителя си. Рави, рави. И има пример за нас да внимаваме, защото има хора, които ще ни целуват. О, брат ми, о, сестра, мила, скъпа сестро, скъпи братко. И може да ни целуват и целувки да ни предадат. И ние знаеме колко народ е предаден през вековете. Как са ни предавали и тия братя през време на комунизма, носили са, доносничили са, макар че са ни викали скъпи братко, мили братко. Имаше един дякон от една църква, аз имах сън за него, че той е ходил там в държавна сигурност и ме е предал, ние се молихме за него, Бог го изцели, а той отишъл там и ме предал. И той ме пита на вратата, на една, на техната евангелска църква.
Брат Петьо, брат Петьо, няма любов в църквата, бе. Няма, бе. И аз го викам, братко, имам един въпрос към теб. Кажи, брат. Има ли църква у света или некои иска на християнин много да обича Юда Искариотски? Той се завърте и си влезна в църква. Обичате ли Юда Искариотски? Да, не. Еми, как да го обичам? Как да го обичаме Юда Искариотски? Ама обичайте всички човеци, ама обичаме ги. Обичаме ги, ама Исус казва, че едни са синове на царство, други са синове на дявола. Те са некои хора направи са синове на дявола. Това са магиосници, това са окултисти, това сега чух. В събота каза един брат, че са нещо са дали някаква информация, че Путин е забранил екстрасенсите, окултистите, магиосници. Имаше такъв цар в Израел. Изгони всичко. Също така е казал на професори, доктори, академици. Направете изследване и ми кажете, хомеопатията лекува ли хората? И те всички в един глас му казват, не може да лекува, това е лъжа. Да се забрани хомеопатията. Обират парите на хората. Днеска четах за едно изказване на Чирков, нали знаете кой е? Вика, давахме много пари, направихме една клиника в София и те ми я вземаха ми. И нема, аз не се сърдавам, а жена ми вика, може ли са толкова безскрупулни тия хора? Може. Аз не знам, мисля, че знам германки. Пак ще направим сега така клиника, вика, в Варна. Но искам да ви кажа нещо, внимавайте с тези операции, защото в Пловдив, вика, на една жена са и направили операция на сърцето, 4, как се казва тия? Байпаса. И се изземнали нам колко пари и тия байпаса се запушват и всяка година трябва да ги отпушват и взимат парите, а аз ви казвам, че тая операция е била напълно излишна. Има малко разширение на ортата, което се лекува и се оправя без операция на сърцето. А тия мои колеги за какво се го направи? Да вземат парите на жената и да я обират. И го пише в интернет. Днеска учета. Какви са тия доктори? Какво? Брат Христо ще каже. Библията казва грабите. Грабите. Не, брат Христо. Библията. Ами и затова внимавайте, когато ви кажат операция, съветвайте се с друг лекар, с третия лекар. Не бързайте. После те чудат, що ги бият. Моля? Чудат те, що ги бият после. А после, що ги бият ромите? Да, и вика, толе ли бият никак? Е, бият, еми, как ще му взимаш на човека, на жената парите, без да е нужна тая операция. Ето аз му вервам, а Чирко вика, тая операция изобщо излишна, не е трябвало да се прави, има малко разширение на орта, затова се лекува, нема. Не дейте да внимавайте с тия операции. Слагат се стентове. И така. Разширители се слагат в кръволосните съдове, а не се прави байпас. И защо е така? Ама защото всички дезертирахме от истината и от страха на Бога. Нямаме страх от Бога. И в нашето общество е точно това сега в момента. Вие гледате какво става по училищата. Какво правят децата? Не почитат родителите и учителите. По-възрастните сестра ми е тук, нали, тя знае какво беше нашето отношение към учителите. Не само ни е страх от тях. Ние ги обичаме, почитаме и имаше от... Понеже при един учител, Русев се казваше, само петици и шестици в цялата гимназия. Четвърта мъжка тогава бех от 8-ми клас. И дойдох от министерство и тогава това не е възможно. Това не е възможно. Всички ученици и ни раздадаха по един лист да пишеме защо успеха ми при
господин Русев е добър или отличен. И аз малко да се похвала, защото четаха моя отговор там пред гимназията. И аз написах само така. От господин Русев не ме е страх, че не съм си научил урок. Но ме е срам, ако не го научи. И те го прочетах пред учени. Разбирате ли учениците какво отношение имахме към учителите? И какво отношение имаха учителите към учени? И сега какво е станало? Дезертирали се учители и родители. Нема да заправя този случай. Гледам по телевизията един запис от Пирогов и го показват. Един лекар се обажда по телефона на бащата на едно момиченце, ученичка, че е пияна и се намира в Пирогов. А той се обажда, нали? Записали се. Не ме безпокойте, е прас телефон. Какво е това? Родителите са дезертирали от възпитанието на децата. И се карат с учители, защо не са им възпитали децата. И верно, и едните, и другите. Какво става с това общество? Ама вика, народа нема доверие на политиците. Но народа нема, трябва да върнем доверието. А политиците много ли е грижа за народа? Не. Какво ги е грижа? И за банковете си сметки там. Това ги е грижа. Той народа вижда какво става. Вчера бехме при Петровир. Колкото е пенсията? 130 лева. А кажете вие как ще живее с 130 лева? Не може да си плати тока, не може да си плати, мика не може да си купа дърва, не мога. Това е, 130 само за храна. И как да, верно, той е бил болен. И сега, ама, не имат ли право да живеят болните хора? Не имат ли право? И справедливост, социална справедливост. Социална справедливост. И сега, аз се отклонявам, ама ви казвам това, защото понеже пита, понеже говори председателката там на БСП, се изказа на Бузлужа, всички комунисти да се мобилизират и така да заработят, че да върнат доверието на българския народ в комунистическата партия. Не мога да ни се обада, но ще ви кажа, много лесно може да върнете доверието на народа в партията. Всички комунисти, които са взели кашончета с пари и куфърчета с пари, да ги занесат в държавната каса. В държавния там резерв ли какво е. Връщат ги! Ама кога ще стане? Кога ще стане? Фискалния резерв. Фискалния резерв. Ето ние сме свидетели на полковник Илиев, който казва, аз съм свидетел, когато докараха два тира с кашони с пари и куфърчета с валута. Пред вратите на парк хотел Москва. И огромна опашка там се е наредили, един куфър пари, едно куфърче с валута, айде, чао. Тия два тира са парите на България. И някои говорят, че са раздали 40 милиарда. И Андрей Луканов е казал... По времето на Андрей Луканов. Еми, добре, върнете ги, върнете ги. И сега България е най-бедната страна в Европа. Еми, най-бедната ще бъде, разбира се. Ама защо е така? Ама защо е така? Защото е най-грешната страна в България в Европа. Идете вижте поляците, идете вижте, а не, това не е верно, а ти си годил, това е било преди 30 години. Верно е, преди 30 години, не, а преди 40 бех в Швеция, църквите беха пълни до вратите и отвънка около църкви беше пълно с народ. И аз питам директора там, нашия директор, абе, какво става с тия шведи? Абе, вика, остави, те са ненормални, вика, това ходят на църква. И там върви с нас един дърводелец, вика, шефе, аз забелезвам една закономерност. Където църквите са пълни,
там затворите и болниците са празни. А където църквите са празни, там затворите и болниците са пълни. Пълни ли са сега? Правят нов затвор сега в Кремиковци. Защо го правят? Защото тия вече са претъпкани затвор. Претъпкани. А колко има за затваряне? А колко има за затваряне? Които не са затворени. 30-40 години не са ги затваряне. Защо? Защото без Христос това се получава. Отстъпление. Без Христос човек отстъпва от истината, отстъпва от законността, отстъпва от вярата. Но тук трябва да кажем от коя вяра. Защото апостол Яков каза, добре правиш, вярваш в Бога и казва, че Бог е един. И бесовете вярват и знаят, че Бог е един, но треперат. Треперат. Затова трябва да знаем какво вярваме. И да не спим, а да се събудиме и да търсиме изпълнението със Святия Дух. Защото когато тия апостоли се разбягаха и после го видяха Исус възкръснал, и какво им каза Той? Стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила отгоре. Докато не излизайте, не бързайте да ставате големи учители и проповедници, а стойте там да се облечете в сила. И когато се облекоха в сила, виждаме, че той апостол Петър, който се отрече и изоблече убийците, вие го убихте с ръце на беззаконици. Вие го предавате. А по-рано бегаше, а сега ги изобличава. Защото вече има сила и че Святия Дух е в него и Господ е в него, затова има сила. Защото Господ е в него. Той наръчита на себе си, че той ще извърши нещо. И те тогава, ожилени, какво да правим? Покайте се и всеки да се кръсти в името на Исус. Покайте се! Това трябва да говорят християните на този народ. Покай се, брат. Ама ние не говорим покай. Ние казваме, е, знаеш ли какво чудо е станало на Бачкио? Е, там в Африка е станало едно чудо, а в Русия пък ми чудеса има. Ама знаеш ли какво? И мислиме, че по този народ ще се спаси народа. Няма да се спаси. Няма. Ще се спаси, когато говорите на народа, покай се, комчи. Не пипай чуждото, покай се. Не пипай. А, Бог е милостив. Ето, Бог да го прости, Боркото вика, добър е Господ, добър е Господ. Той е добър, обаче също така е огън, който моя, Бог е огън, който пояжда. И ние това трябва и да проповядва. Не само, че Бог е любов, това е истина, но и огън, който пояжда. И това е истина. И затова повтарям това, което този ден в петък сутринта го видях. Сутринта събуждам се и с затворени очи виждам два листа разтворени, двата са напечатани и на втория лист започва да се увеличава, за да мога да го чета. С затворени очи го виждам. Аз искам всички вие да бъдете там, където съм аз и да гледате славата ми, която ми е дадена преди сътворението на света. Но внимавайте на себе си да не загубите вечния живот. Не на комшиите, не на протестантите, не на католиците, не на православните, а на кого? На себе си. На себе. Маса хора се занимават. Ето, той е. Бог да го благослови, Андрей. Ами вика, протестанти трябва да станат православни и да спасат, иначе няма ни един да спасат. Питат един свещеник, добре бе, отче, е, от католиците няма ли никой да спаси? Ами от тия страни, северните, там са протестанти, Швеция, Финландия, Норвегия, Дания, те са протестанти. Половината Германия са протестанти. От тях няма ли да спаси никой? Може да спаси, вика, но трябва да стане православен. Край!
Трябва да стане православен, за да спаси, иначе отива в ада. Отива в ада. Не говорим против православните, но когато говорим, трябва да говорим истината, за да бъдем свободни. Само сме ние. Ние сме единствените и сега пък още по-единствени са старостилците. И тия старостилци на Галя Зети казва, нападаме някакъв дявол, целият трепера. Един брат се обажда, нападаме някой дявол, целият трепера. Друг е, какво е това? Какво означава това? Кой ги напада? Святия Дух ли? Дори те старостилците са единствените наследници на апостолите. Единствените! А ние четеме друго нещо в Евангелието. На всяко място, където двама или трима събрани в моето име, там съм аз посред тях. И понеже не знаем историята и правиме някои изказвания, които не са верни и по този начин лъжеме, като учиме хората. Например, лъжа е това, че апостолите са наредили да се палят свещи през деня в църква. Това е лъжа. В 1200-1300 година, там около 1200 година, царица Ирина, византийската императорка, е наредила да се палят свещи в църквата през деня. Свещите са били употребявани за осветление. За осветление. Тя е наредила. Не е наредил Бог. Сега аз не казвам, че не отричам, че един човек като запали свещичката с страхопочитание и се моли там и казва, Господи, както тая свеща се гори в храма, така да светне светлината в ума на моя сина или дъщеря или на едико на комшията ми, така че тая молитва няма да бъде чута. Ще бъде, ама не може да проповядате лъжа, че апостолите са го наредили. Апостолите, и понеже не се знае историята, говори се не, ние сме апостолите. Или пък друго нещо, ние сме апостолите, защото апостолите не са се обличали в патрахили, нали, в такива одежди. Апостолите не са се обличали, ама свещениците са обличали. Свещеници се обличат. Ама каква е тая корона, вика на владиката? На тая корона Бог е заповядал на Моисей да се направи точно така. Моисей е заповядал такава корона да се направи и да се сложи на главата на Арон. И сега ние, ама не, не може, тия не са християни. И кои са християни? Само ние. Само ние. Само ние, какво значи? Множеството число на плътското аз. Вече ви казах, обаче днеска, значи Господ да го благослови Димчо, абе, води си го някакъв дух него, и вярвам, че е Святия Дух, пиплени леко книга, оп, намери нещо, отваря една книга дома на Вълчев, Йордан Вълчев, писателя Йордан Вълчев, беше болен, аз му дих на гости да се молиме за него, и си говорихме за вярата, за Бога. Той вярва в Бога, че бъде спасен и така нататък. Но по едно време каза брат Петър, ти знаеш ли, че вика, че Исус Христос е бил прав българин? А викам, къде пише, бе, Йордане? А вика, когато Исус Христос е казал, вика на момичето, дъщерята на Иир, талита куми, това означало кумице стани. Кумице стани. И сега вижте какво писмо, каква поема е написал. Понеже чувам, слушам един мил пастир, Бог да го благослови, прави се на православен. Служил отзад, зад него една икона, нали, Исус Христос, Гесиманската градина, и вика, ние нищо не сме против иконите, само че иконите може да станат идоли и почва да говори против иконите. И хората като го погледнат, ама той е православен, трябва да го слушаме. Трябва да го слушаме. Друг един го слушам там по интернет, ама вика, ви сега, ние ги уважаваме светиите, ние уважаваме, вика, свети Панталеймон. Той е бил лекар,
не като днешните лекари, нали, да е оцен за пари, лекувале безкорисно, лекува хората без пари. И е бил мъченик. Ама не може, вика, този народ е тръгнал там да се клане, вика, на костите. Да се клане на костите. Не може, не може ли? И затова на Йордан Вълчев ще ви прочита едно стихотворение. Последен миг пред мавзолея, ни стон, ни дъх, замря града и само не изтрая, не иде дете и остро прорида. И през сълзите ни нахлули, денът е плувнал в мъгла и слънцето мъгла забуля, но в тишината еква глас. Кълнем се в твоето безсмъртие, кълнем се в твоя чест живот, това от твърд гранит, откъртени във е глас на цялия народ. И миго в пламъци сълзите превърна тоя мощен глас и ето светна пред очите ни стопи се тежката мъгла. Червен кофтан на мавзолея, излаян като величав стои и пред очите просветлени простор невиждан се откри. Кълнем се, пей гораха душка и душка, и мъртвите са там кълнат. Кълнем се, гласовете шушнат, кълне се цялата страна. Последен миг пред мавзолея на колене е цял народ. И бъдещето расте в клетвата с ръста горд на Димитров. Какво са правили тия, които ходах при мавзолея? Какво са правили? И верно ли е това? Целият народ ни се кълне. Ми лъже, ето го, моя приятел Йордан Вълчев, писател. И кълне се цял народ пред мавзолея. Е, какво е това? Ама къде са отишли? Да го питам това пастир. Къде са отишли тогава тия, когато и децата ги карах? Ами пред мощите на другара Димитров. А ние не можем да отидем пред мощите на Свети Панталаймон. Защо? А тука може. Нали? Тука може. И аз знам как плакаха некои другари комунисти, когато го погребаха. И в събота ми казаха, че думата, руската ресила, другара Ленин да се погребе. Най-костра. Думата е решила да се погребе по православен начин и да се сложи в земята. Защото, какво е това? Атеистът по православен начин ще го погребе. Няма значение ви по католически да го погребат, даже по атеистичен, но да си отиде както Сталин си отиде в земята. Хул. Е, сега какво да я правя тази книга? Да ми седи в библиотеката. Нали, да се разсърда сега на Димчо, че го е скъсал това от книгите му. Той три книги ми е подарил там. Ами в огъня, огледайте си библиотеките. Какво пише там сега, какво пише? Къде върви този народ? И ние няма да се почитаме Свети Пантелеймон. Ние не имаме представа какъв мъченик е бил. Тук всичко се разпръсна. Ние отстъпваме от истините. На него са го резали на парчета, не на парчета, но са го резали тялото му и са горели огън върху раните. Въртели са го там на некво колело, измъчвали са го, дали са го на зверовете да го разкъсат и да го изведат. И ние няма да го почитаме него. Защо да не го почитаме? Защо? Това е причина. Еми, защото не е бил 50-тен или баптист. Той не е, Свети Пантелеймон не е 50-тен. Или не е баптист. Ако беше баптист, щехме да го почитам. Това искам да ви кажа, че некакъв човек, който в Русия е бил 20 и няколко години по затворите, мъчен, тормозен, ама много. И накрая проповядва там и казва, единствено баптистите са в истина, те ще влезат в небе. 20 години е бил в затвора и лъже, сега само баптисти. Ама можеш ли да ограничиш Бога, да го ограничиш Бога и да му кажеш, Господи, ти трябва да спасяваш само баптисти. Или само православни, или само католици. И той ще послуша. И той ще ни послуша и само те.
Ето казвал съм и примера, Никола Велев, сестра ми го познава, братовчет на баща ми. Ние баптист, ние 50-та, ни знам да е бил православен, не съм го виждал в църква. Но когато говореше този човек от устата му и линеше нещо, което толкова благо, даже сина му носеше името Благия. Абе, некаква благина, дето вика народа, излиза от устата. Пешо, какво правиш, баща ти какво прави? От самото му говорене усещаш, че този човек те обича. Той не казва, Петре, аз те обичам. Както некои ми казва, брат Петре, аз мога те обичам. Ама аз не им вервам. Но този човек беше пълен с любов. И когато аз сънувах, че е настанал там съда, и съда се намира на Света Троица, тя знае къде е. Вие сте идвали там, нали? И там на поляната е съда. И той идва, идва отдолу по пътеката, съдята става от трона, отива, подава му ръка и казва: Николе, рапай се, ти спечели вечен живот. Аз се обаждам на Вучо ми и викам: Вучо, Никола Велев жив ли? А, вчера го погребахме. Обаче спечела вечен живот. Защо? Защото беше най-кроткият човек в селото. А какво значи най-кроткият? Какво значи? Блаженни кротките, защото те, не баптисти, не конгрешани, не какви, те, кротките ще наследат земята. Ще наследат земята. А ние кротки ли сме? Кротки ли сме, кажете ми? Имаме една сестра, Бог да я благослови, и тя стана член на една евангелска църква. Ходили сме там. Има ли котче за буклук? Няма, сигурно. Да се молиме, мъжът й беше готов да повярва. Обаче, сега го питам, вярваш ли в Бога? Ако християните се вика като жена ми, никой не е да повярва. Тя по цел ден се кара с мен, с сина, с внуците. По цел ден гърми и се карали. Е, това ли сте вие християните? Но тя вече е станала на една евангелска църква, член на църквата, новородена е, кръстена Святия Дух. Обаче ми каза нашия пастир, брат Петър, каза, че Исус има четирима брата и ги родила Света Богородица. А какво значи това? Ерес? Ерес? Ако не се опомни, ще се събуди фала. Защото Бог не се церемони. Не се церемони да се говорят такива мерзости, че Света Богородица в нея е прибивавал Бог. И сега те ще й приписват, не че раждането на деца е грях, не е грях. Ма не може, тя е девица, такава си останала. И си е девица, останала и е, аз знам, и е с прославено тяло. Аз съм видял и знам, че тя е с прославено тяло. И тия женища, тя е като нас. Да, и точно като вас. Точно като вас. И мисълта ми е тая, блаженни, вземете блаженствата, ама не само да е от тука, и минава от другата страна. Блаженни, жадните и гладните за справедливост. Ние такива ли сме? Жадни и гладни за справедливост. Ели, абе чакаме, няма значение. А, не, сега голема работа. Ама чакаме, вземаха на сирачето къщата ме, но не му вземаха апартамента. Е, голема работа, ай, той си купи нова. Всеки ден си купува. Той си купува. И ставаме съучастници. И ставаме съучастници. Дали държим на правдата и на справедливостта. Или бягаме като апостолите и се пръскаме, когато усещаме. Аз ви казвам, в конгрешанската църква, когато дойде полицията, милицията, не полицията, две джипки, едната джипка с такива воени, един, не знам какъв беше там, майор ли беше, и една джипка цивилни ченгета.
И като влезнаха в църквата, мъжете се изпокриха. А сестрите отидаха пред амвона, наредиха се и вика, не даваме се му. Махи се оттава, няма се махва. Жените, нали, те са страхливи, слаби. Ама застанаха пред амвона, Господ ги употреби. Другата неделя дошли рано-рано, всички сестри с децата си, с бебетата на ръце, нарениха се пред амвона, пак идва полицията, милицията. Абе, махайте се оттам, няма, вие ни махнете. И на третия път вече, те дошли в 6 часа сутринта и го качили на амвона. Бог да го прости, Павел Иванов. И той седи там 2 часа, докато даде, нали, 2 или 3 часа, за да почне да проклада. И наложиха го, не, както и не. Но мъжете се изпокриха. Нали сме много големи герои? Нали сме герои? Защо? Ама защото разчитаме на себе си, че сме ние. Ние сме. Нека да бъдем по-смирени, тогава Господ ще ни помага и ще ни ръководи. Сега ще се молиме, нека да спомним за тая молитва на Спасителя в Гециманската градина и да си спомним какво Той каза на Своя Небесен Отец. Ето, моля. Извинявай, чели сме 14 глава от 1 до 11 стих. И после има пропуснат един пасаж. Абе, от 1 до 11? Да. Ама, нали говорихме, Панчо? Първи ден на Безкладница, когато говориха пасхално, т.е. казват му учениците, де искаш, ще отидем. А, това не сме го. Аз съм забелезал тук, че сме до 26. Еми, ще го прегледаме другия път. Ами, ако искате сега, да го прочетеме. По-добре е да прочетеме от 17 глава, а следващия път... Тя е свързана с... Коя 17-та? На коя? Моля? Коя 17-та? Иоанна! А, благодаря. Тогава, като каза Исус, дигна очи към небето и рече, Отче, дойде часът, прослави сина си, за да те прослави и син ти, според както си му дал власт, над всяка плът, да чрез всичко, що си му дал, да даде тя живот вечен. А вечен живот е това да познаят тебе единного истинного Бога и пратеният от тебе Исуса Христа. Аз те прославих на земята, свърших делото, що ми бе дал да изпълня. И сега прослави ме ти, Отче, от тебе самия със славата, що имах от тебе преди свят да бъде. Явих твоето име на човеците, които си ми дал от света. Те бяха твой и ти ми ги даде. И спазиха твоето слово. Сега разбраха, че всичко, що си ми дал от тебе. Защото словата, що си ми дал, предадох им ги и те прияха и разбраха наистина, че съм от тебе излязъл и повярваха, че ти си ме пратил. Аз за тях се моля, не за цял свят се моля, а за тях, които си ми дал, защото са твои и всичко твое, Мое е Твое и Твоето Мое. И се прославих в тях. Не съм вече в света, но те са в света. И аз съм да пред Тебе, Отче Святи, опази ги в Твоето име, тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Когато бях с тях в света, аз ги пазах в Твоето име. Ония, които си ми дал, опазих и някой от тях, и никой от тях не погина, освен погибелния син, за да се сбъдне писанието. А сега идва при тебе и казвам това в света, за да имат в себе си моята радост пълна.
Аз им предавам Твоето Слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от света. От злото. Да ги опазиш от злото. Те не са от света, както и аз не съм от него. Освети ги чрез Твоята истина. Твоето Слово е истина. Както Ти мене прати в света, и аз ги пратих в света. И за тях аз посветявам себе си, да и те да бъдат осветени чрез истината. И не само за тях се моля, но и за ония, които по тяхното Слово повярват в мене. Да бъдат всички едно, както Ти, Отче, си в мене и аз в Тебе. Та и те да бъдат едно, с нас едно, та да повярва светът, че Ти си ме пратил. И славата, която ми бе дал, аз дадох тям, за да бъдат едно, както ние сме едно. Аз съм в тях и Ти в мене, за да бъдат пълно единство и да познае светът, че Ти си ме пратил и си ги възлюбил, както мене възлюби. Отче, тия, които си ми дал, желай те да бъдат с мене там, дето съм аз, за да гледат моята слава, що си ми дал, защото ме възлюби преди свят да се създаде. Отче праведни, светът те не позна, но аз те познах и ти я познаха, че ти си ме пратил. И явих им Твоето име и ще явя. Та любовта, с която си ме възлюбил, в тях да бъде и аз в тях. Амин. Амин. Не може да седнете. Да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в тебе, тъй те да бъдат в нас едно. И някой казва, да, ние ще ги почитаме, но няма да ги прославяме, защото славата принадлежи само на Бога. А ето той казва, и славата, която ми бе дал, аз дадох тяло. Само мисля. И как някой проповядат, нямаме право да ги прославяме. Нямаме право да прославяме мъченици, нямаме да прославяме апостоли, нямаме право, вика, да прославяме Света Богородица. Не можем да я наричаме, вика, царица и каква беше небесна царица? Исус цар ли е? Цар. Майката на цара как се казва? Еми царица. Казва се царица. Това е истина. Царица ли е? Света Богородица. Царица е. Тя е майката на... Но не, тя го е родила и... И го оставяла, и така, и тя няма никаква власт. А когато той беше на кръста, какво каза на Йоанне? Йоанн, ето майката. Погрижи ли се за? Ето майката. Ето сината. И той я прибра при себе си. И така, нека да... Това е молитвата, за която ние четем, че той е отишъл да се помоли, обаче нашите брати апостолите са заспали, защото много им се е спел. И на нас ни се спи много често, обаче Господ иска да се събудиме и по-често да заставаме в молитва. И ако трябва, един час да стоим на молитва. Не е страшно, един час. Аз като го казвам, на вас и за мене се отнася, но и аз не седа един час на молитва. А ако искаме молитвите ни да бъдат чути, трябва повечко да се молим. И повечко да четем, за да може Словото да пребъдва в нас и ние да пребъдваме в Него. Пазете се от фарисейския квас, който е лицемерие. Пазете се и не проповядвайте православие, католицизъм, баптизъм, методизъм, защото проповядвате фарисейски квас. Ние сме повече от... Благодариме ти, Боже, че православните са най-най-най. Благодариме, че католиците сме още повече.
Благодариме ти, че па 50-ните имаме и Святия Дух. Благодариме ти, че пък ние се кръщаваме в течаща вода. И колкото се кръщавате в течаща вода? Какво като се кръщавате в течаща вода? Апостол Петър казва, кръщаването не е умиване на външното умиване на тялото. А течаща вода мислиме, че ще се умиеме, нали? И ще станеме святи. Няма значение, и може и в течаща, може и не течаща. Но казвам на ония, които проповядват това, а това е техния устав. А устава е противен на Божието Слово. Устава им. Защото Калина се кръсти в купел в Православната църква, Света София, и аз видях в видение как един демон я нападна, мина през купела и отиде в земята, когато тя се кръщаваше. Отиде в земята, а това е болестният дух, дето я атакуваш. Е, да го признаем ли това кръщане? А, не, това е споръсване това. Защо бе хора? Защо не искате да го познаете? Знаете ли защо? Защото ние сме скръстени в течаща вода и не признаваме никакво друго кръщане. Не признаваме. И сега мнозина отново се кръщават и аз ви казвам, грешите. Оние, които се кръщавате втори път и трети път, грешите. Грешите, отпада ви благословението. Където и да сте кръстени. Където и да сте кръстени. Православна, католическа, евангелска църква. Защо? Защо така пише? Едно е кръщението. Един е Бог. Една е вярата. Един е Господ. Една е надеждата. Едно е кръщението. Край. Щом си кръстен, повече не се занимаваш. Ама не, ти като идваш тук, трябва да те кръстим отново. Защо ще ме кръщават отново? Ами, за да те приеме в нашата най-правоверна деноминация. Добре, ще се молиме сега. Не носа никакъв списък. Кажете, ако имате нужди. Нека да... Как се казваше? Людмил. Людмил. Да се молиме, той е на хемодиализа. Да. Искам само да задам един въпрос. Каня се доста отдавна. Да, кажи. От различни националности има хора, които са добри. Да. Наистина са добри. Не правят на никого лошо, не връщат за злошо. Така нататък. Да, по-човечки добри. Наистина добри. Добри. Обаче като умрат, къде отиват душите им? Прежа в техните страни не се проповядва. Добре. Там какво става вече? Апостол Павел казва, ако езичник върши това, което е угодно на Бога, той няма ли тебе християнина, Бог чрез него да те осъди, като ще го дигне и ще каже, той не ме познаваше и върши това, което аз съм заповядал. А ти, който знаеш Словото, а не го вършиш, чрез него ще ни осъди. Защо? Защото каза апостол Петър, от всеко племе народ език, оня, който обича правдата и върви по правото, угоден му е. Угоден му е. Обаче апостолите казва, о, ти си ял, вика, там си влезнал в дом на езичници. Знаеш ли, че той не е от нашите? Той не е от нашите, той не е протестант, той не е католик. Къде си отишъл там в дома на Корнили? Обвиниха го. Нема право Исус да благослава Корнили. Какъв беше Корнили езичник? И защо ангела се яви на езичника? Ами какво беше? Ми защото човек е си призвал Бога. Той не е знал как не е, познал Библията, Евангелието, но се е молил и е правил добро. Може ще ти кажа добро. И какво каза ангела? Корнилие, твоите милостини и твоите молитви възлезоха за спомен пред Бога. И Бог му прати ангела да му каже, повикай Петър да ти каже какво да направиш, за да се спасиш. Ако някой човек е такъв, какъвто ти казваш, Господ си знае как да го спаси. Ама ако някой се прави на добър,
нали, търси начин. Не може, Господ е добър, праведен, праведният Бог обича праведните люди. А това, че един човек е православен католик, или сега, понеже отутре почва поста, искам да ви кажа, нали, леки пости и да ви пожелая, които постат, но ще ви припомня само един свещеник, който каза: има православни християни, които са жълти от пост и не, бледи от пост и жълти от злоба. Такива християни да се откажат, по-добре да не постат. Бледи от пост и жълти от злоба, ви. Защото постът е преди всичко духовен. Ето, вчера говори Ангел Ангелов професора и каза: постът не е само въздържане от... Това не е толкова важно. Въздържането от влажна храна. По-важното е въздържането от греха на езика, на мисълта. Защото въобще да не си ял, ако злобееш срещу съседа си, какво постиш? Нищо не постиш. И затова любовта изпълнява закона. Кажи, брат. Кажи. Желая за моят правилник Борислав, нали? Да, какво му е? Малко нещо да се стабилизира там и да се продължи. Боже, да ли? Да, малко. Да, добре. Добре. Друг? Кажи, Маре, да не би нещо друго. Да, да. Съгласна ли си? Да, съгласна. Има и друго обещание. Деня на съда е писано какво ще стане. Който вършил добро, ще възкръсне за добро, а който вършил зло, ще възкръсне за осъждение. Независимо дали е бил православен, католик, протестант или некъв. Щом върши зло, отиваш на осъждение. Отиваш на осъждение. И тук е проблема, че някой е казал: който прави добро, му е добре, който върши зло, му е зле. И ако на нас ни е зле и не ни е добре, значи вършиме нещо зло. Дето трябва да се усетиме, Господи, да се сети. Да ни стресне и да ни помогне. Най-много пречи на изпълнение на молитвата гордостта и осъдителният дух, който е пълен навсякъде по всички църкви. Тия не са от нашите. Ние сме и други нема. Кое е това? Фарисейския клад. Боже, благодаря ти, че не съм като другите, като протестантите. Благодаря ти, че не съм като православни. Една Мара Вирчева се моля. Господи, благодаря ти, че не съм като православните, да се моля на немите идоли. И изведнъж се треска Божия глас и казва: вие сте идолопоклонници. Господи, ние не имаме идоли, но имате устави, които противоречат на моето слово. Това са вашите идоли. И днеска четех за някакъв устав там, който пише нещо, което е противно на Божието Слово. Не само в Евангелие, и Православната църква има устав, който си днеска го забелязах, че не е по Библията. Устав. И в този устав, държите на този устав, а той не е по Библията. Не е по любовта. Затова, моля? Всички се отклоняват. Ама всичко се отклонява, ама трябва да го признавам, аз се отклонявам. И вие се отклонявате. Не дейте да си въобразявате, че не се отклонявате. Не си въобразявате, че не се отклонявате. Его, той евангелски пастир им показа Жития на светиите. Ето, вика, нали същата книга, дето е, ето е, вика. Аз я чета и много ги обичам светиите. Обаче светиите не може, вика, да ги почитам. Е, като ги обичаш, и не ги почиташ, какво като ги четеш? А Исус казва: който ми служи, Отец ми ще го почете. Отец, Твореца на Вселената, ще почете светиите. Но той мил брат казва: аз не мога да ги почитам. Добре, вика, ама няма да ги прославя. А ние прочетахме: Отче, тия, които си ми дал, аз им славата, която ми бе дал, аз я давам на тях. Значи Исус им дава славата, а ние казвам: не може да прославяме светите, бе. Не може. Не може.
Ама учили ли са ви вас, че протестантски пастири, че не трябва да се прославят светиите, че не трябва да се почитат? Мен са ми учили, ама аз не съм им обърнал внимание. Аз ги почитам и ги прославям. И ги прославям. Защо? Защото са дали живота си за Исус. Защото целият си живот са работили за църквата и за Исус. И в страшни мъки са били измъчени и са устояли до край. И църквата ги е канонизирана. Аз съм слушал на времето училище и казваха, че ще минат 1000 години и тогава Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин и другара Димитро ще бъдат канонизирани за свети. Аз съм го слушал това от моите учители. След 1000 години. Ако е минал съдни ден, съвсем... Ало! Здравейте, брат Петър! Да, кажи. Да изкусваш за момчето, което си видех в ДТК. Да. Ами искам да ви благодаря в събота, като ви видех на изтек за служба. Да. Нехте прав за едно нещо, ще го коригирам там за баща ми, за които сте. Искам да попитам... Да, да, чувам. Да. И заговорихме и му стана много интересно, нали, това, което му разказвам, какво ви чувства за вас. И му си иска да направи нещо, може би да... Среща. Добре, добре, ще го направим. Извинявай, но съм на служба, сме тук в Точна гара. Ще ми се обадиш и ще уговорим и ще срещнем с баща си. Радвам се, що иска да се срещнем. Добре, слава на Бог. Добре. Еми, утре, други ден, обади ми се по някое време. Добре, ще се срещнем. Стига да иска и слава на Бог. Моля. Много поздрави. Благодаря. И на баща ти, и на майка ти, и ще поговорим и с нея и така. Ако тя иска, разбира. Добре. Слава на Бог. Така, това е Веско, на който ви казах, че майка му е католичка, баща му е православен и Веско е протестант. Това е едно семейство. И вика, какво да правим ние сега? Баща ми вика, отивате в ада, ако не се покаяте. Аз им казвам, ако не се новородите, заминавате за ада. Майка ми казва, ако не станете католици, край с вас. И говорил е на баща си и той казал, доведи го този човек да си поговорим малко. Ами ще говорим. Ако липсва любовта, къде отивате? И аз го питам, ти обичаш ли баща ти? Обичам. Ема той е православен, нищо че аз си го обичал, той си баща. А майка ти обичаш ли? Ами да, но тя е католичка бе, как ще обича? Ма нищо че е католичка, там е майка бе. Ами така Исус ми обича бе, ей. И теб те обича и майка ти, и баща ти. Вие разбирате ли, че тоя случай ни го дава, ни го праща Господ. За да видиме той обича и бащата, и майката, и сина. А ние ще ги разделиме сега и ще кажем, ако иска да се спаса, да стана православник. Обаче папата ще каже, ако иска да спаса, да станат католици. Или пастира ще каже, ако искат бащата и майка да се спасат, трябва да дойдат тук да ги кръстиме повторно в течаща вода. Разбирате ли, че това са ереси и фалшиви учения? А какво е важното? Любовта. Да се обичат. Тие родители обичат ли си детето? Ме обичат го, разбира се. Ама ако те го обичат, Господ го обича още повече. Още повече. И така, дай Боже да сме живи и здрави, да се срещна. Аз бих се радвал с майка ми, баща му, един православен, друг католик. Те ще почнат да му убеждават. Както вчера Андрей казва, ако искаш да спасиш, трябва да станеш православен. От Горна Оряховица, едно момче, завършило е богословие и много му е жал за протестантите, че няма да се спаси нито един протестант и че те трябва да станат православни
Обаче той слуша от Пловдив, имало някаква телевизия. Да, Пловдивска православна на Николай. На... Той е на Николай, ама там проповядва Иван Николов. Точно. Да. Да. Иван Николов го познавам лично. Не искам да ви кажа, че това е едно семейство, ама фанатизирани православни. Но искам да ви кажа, че Бог ги обича. Не. Не обича ги? Ама обича ги, бе. И баща му на Иван Николов ми към. Аз съм ми го казвал. Брат Петре, кой е най-високият върх на планетата? Викам, Монтеверес или Чумалунга. Е, вие, вика там, сте, вика, черни връх. А други, други са колко люди, вика. А други са колко връх баба. А ние, вика, православните сме Чумалунга. Баща му говори това. Ама ние един връх не е близо до Бога. Ама, ние един връх не е толкова близо. И ме покани от тех на гости. Баща му, майка му, Иван, сестра му, зет му и две такива племенници, момчета. И тия хора, като, коли, като коленичиха да се молят, и се молят с научени молитви, ама си ги знаят всички. Отче на символ на вярата, други. И като започнаха да се молят, ама не мога да си представите, наелектризира се дома им. Те казват, че само те са прави. Но така се молят, ама от душа се молят и свалят небето в дома им. И сега продължават да се мият, те са най-правите. И Господ ги обича. Ама това, като им казвам, чакай бе, брате, ама другите да загинат ли бе? Няма да загинат, бе. Бог и те обича. Ама нас повече ни обича. А кого Бог повече обича? Знаете ли? Кого Бог повече обича? Който сега е повярвал. Защото той е като едно бебе. И Бог се грижи с него и му дава повече откровение и го насърчава, за да може да израсне. А такива, такива стари вярващи, той нас не обича. Нема да ни захвърли, ето тук ние четеме. Но ние вече сме минали през някои изпитания и не може да ни глези като малки бебета, да. А ще ни прекара през изпитание. Да. Нали ти мислиш, че си много духовен. Аз сега да се видя, как ще реагираш с това, като ти извикли и ти се скарали, те наругай. Да не се наведеш, да ще кажеш удари ми от другата страна. Ели ще му отговориш. Ели на удара ще отговориш с удар. Ще отговориш и с удар. Е, ми детето е по-правено от тебе. Какво значи това? Трябва да станем като децата. Така че, той Андрей иска да се свържи с Иван Никол, но аз ще я потърся тази телевизия, казва, че е на Пловдивската митрополия. Е, 24 часа върви. А до не е вече. Така, брат Христо има също въпрос. Моля Господи да ми прости, че днес ги изроптах всички дни. Силни, нечестиви власти имащи човеци, че не зачитат целомасите и си правят почти какво си искат, Господ да ми прости. И преди малко ти прочете в Йоанна, Господ говори, не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Моля Господ и мен и други подобни в моето положение и състояние на хора, няма да ги казвам вината, че тех е неудобно се представят техните нужди, да ни защити. Да ни прости греховете, да ли защити. А пък там, които се лъжат, да си се лъжат един друг, не нас. Добре. Да се помолим за две девойки. Лиана, това е дъщеря. Лиана. Лиана, да. И Теодора, изтръпнали се ръцете и краката и няма чувствителност. О, трябва да има отмечена, не е нещо. Няма русяване. Не е поради русяване, нещо друго е. Нападение. И сега изследва тя, ама да, най-вероятно е това според мен. Ако, ако е възможно, тя трябва да пътува за някъде да работи за чужбина, но вероятно през София ще дойде. Ако е възможно да остане, да се срещнем и да се молим. Добре, ще... като дойдат обадими се да се срещнем, да се молиме, как ще ходи и така. Болно чужбина.
Не ходиш да върне. Притискате роднините да ходят да ги изкарва. Притискате да изкарва валута и да им праша. Аз да благодаря на Бога, днес стане прабаба. Прабаба, Славен лук и дан, си има законен брак, всичко и днес се роди една момченце. Бог да ги благослови. Слава на Бога, да е живо и здраво. Аз не остава Чичо, ама какъв Чичо ще бъде, не е много ясно. Аз живи трябва да Чичо. Здраги. Аз искам да ви помоля, да се помоля за моя брат Александър, но пие бира, Бог да го освободи. А не трябва, защото той е оперирано и не е хубаво. На друг калфорт. Александър, имаме един брат, който му казал лекаря да пие бира, защото имал песък и камъни бъбреците. И той започва да пие бира, ама по-много от тия, дето децата им викат, кой им викаха те от 2 литра? Биберони. Децата ученици викат, абе дай ще пие, отида да пие, вика един биберон, а един биберон е 2 литра. Галон. А? Галон, така се казва. Балон? Галон. Галон. Галона е 4,7. Не, не, не. Биберон му викат ученици. И той почна с бира и сега не мога да се откачи. Не мога да живее без бира. И той е наш брат. И не мога да се откачи и това е. Кажи, Мария. Искат за мен да предложа нужна. Тук съм се изкривили хората, пръстите на ръката на една страна. Обувките да не са ти нещо? Не, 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 аз ходих на ортопед и той вика, операция. Викам, докторе, Господ не е направил нищо излишно в човешкия организъм, за да се махне. Защото има хора, оперират се и то после пак излезе. И аз моля се, Господи, ти можеш да го направиш така, че да се изправят. Но тук отново като стъпвам, все едно, че се стъпвам на нервите. На нервите, все едно, че така ми стръпва изведнъж, чак и носата ми боли. И затова се моля... Ами добре, се молим за краката на Марето и краката на брат Христо и другите крака. Кажи, брат. Се помолим за брати. Да? За брат ми. За брат ти? Ми да се върна в вярата. Да повярвам отново в Господ. Като беше? Той ходеше на вероучение и двамата ходеха с брат си, ама сега брат му не се интересува от вярата. Казва да се върне в вярата. А, да се върне брат ти в вярата. А твоя брат откровение, какво да се моли? Аз се колебая дали да го обявя пред всички, но май трябва да направя. Преди да дойда за служба, се обади моята снаха, а тя каза снаха, какво да правя. Папа ми каза, че прекратява всички роднински връзки поради създателната така ситуация. Да. А най-вече от Иво, го отхвърля. Казва, не съм ти Мика Буйчо. Па да не говорим па за брат, па какъв си ми ти па брат и така. Но с мен можем да комуникира и така. И аз казвам, Господи, ти всичко знаеш. Ми се даде това нещо. От към човеците си поли Бога, а от към Бога се прослави името. Се слави името му. Това беше за мен, нали, отговор и отдеха, защото създадените си така обстоятелства в момента, така се обръщат нещата, но аз знам, че нещо не е безможното за ни, е в негов контрол. И тя казва сега, Ванчо Ивана е толкова и казвай, че не иска да види никой около себе си, даже и децата, внуците са на гости. И не иска да ги види. Книгите, които Иво успя да купи там, някой по-така, да, не ги приема, защото видите ли, те не били точно същите, те е по-други. Значи, куклите, дай си ни пацан. Така че, Бог да покаже милост, защото за мен това е, той изрече много негативни думи против Божиите слуги, които... Е, нищо, нарекал ние фашисти, голема работа. Не, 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 нещо повече. Ние фашисти, да махи книги. Това няма значение, да. Няма
Бог няма да му... Бог да покаже милост, защото... Но той... За него е лош. За него е лош. За него, защото това е демон. Той да. Демон се е развихрил, да. Защото той е имал там база в този дом. И тази база му е взнесена сега и той демон без нея иска да се върне. Точно така. И дайте ми книгите, върнете. Нема да му ги върне, защото са изгорени. Кво да възкача, да риба, книгите са изгорени. Какво ще правим, бе, сега ми, какво ще правим сега? Ами ще се молим Господ да, го, да, да му говори, да се свести, да се опомни, защото да му покаже къде ще се събуди. Къде ще се събуди, ако продължава да упорства? Сега ние сме свидетели двамата с Димчо, като се помолихме, изпърлихме и той... Олекна. Да. Олекна. Но на другия ден... Да, ма това не е само с нея, брат. Вие знаете с тая... Това беше... Симеонка. Да, Симеонка. Даниела, а? Симеонка, да, Даниела ли се кажеш там? Валентина. Ами те основните книги са Ванга, Петър Дънов, който е духовният наставник, астрология, астролозите, гороскопите и още такива подобни, извинявайте. Извънземните. Извънземните, такива, дето си го търси тя и си говори с тя. А не може да служим на два господа. Това е. Трябва да сме наясни. Но... Не се бой. Но... Ова е на Бога. Нека да ти сега И онзи ден получиш последна дата за операция, най-после да всичко е в ред, на 24-ти да минат те операции да минат. Да. Също искам да представя аз една нужда. За вас преди 3 години той не може да се вземе баща му, където се пада имот. А, имота? Да, там се пада. А там се много данъци. Добре. Господ е наредил на 50-та година всички човеци да влезат в бащинията си и който се противи, ще яде бой. Това е Бог го е наредил. Обаче се съпротивляват, лъжат, мажат, лишават хората от ними, от къщи и после оле, какво стана? За моята внучка си помолям Бог да я Рая. Благослови, да я укрепи, че майка и вече дори не я оставя и с мен да е. Всичко не бой се, да не се бой. Ти уповай на Бога. И добре да се изправим, времето. О, Христо, знаете си. За Елия. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти за Твоето Слово. Благодарим ти, събираме Твоето име, помогни ни да ти бъдем верни, Господи, на Тебе и на Твоето Слово. Както се молиш тук на Бог Отец да се научим да опазиме Словото Ти, не Словото на политици, не Слово на големи човеци, на мъдреци, а Словото на живия Бог. Ето Ти се молиш, предадох им Словото Ти и те го опазиха. Помогни ни да опазиме Словото на Триединния Бог. Слава да бъде на името Ти. Нека Твоето Слово да пребъдва в нас, в умовете ни, в душите ни. И нека, Господи, Твоята любов да бъде в нас. Любов към Бога и любов към ближния. Помогни никога Твоята любов да не изтине от сърцата ни, Господи, слава Тебе. Благодариме Ти и Те молиме се за, сега за Тия нужда и молиме Те за сестра Мария. И цери краката й, премахни това възпаление или образование, ти можеш да го стопиш, да го да изчезне. Без операция, молиме те и за Рая, укрепи вярата й, независимо от реакцията на майки. Господи, молиме те за Иван, брата на сестра Цонка,
Говори му на сън в нощно видение, откри му се да познае истината, истината да го направи свободен, да бъде спасена душата му. Господи, ние те молиме този човек да бъде спасен. Защити го преди ангелите си да му говорят и да разберат, че той е направил добро, като отвърлил тия еретици от дома си и чистил техните писания, с които се лъже и се обвинява живия Бог. Ние те молиме, Господи, да се смилиш на съпругата му и на целия му дом. Господи, милост, милост, Господи, за този брат, който е на химио, не на химио, на хемодиализа. Молиме те да го докоснеш, Господи, докосни се до бъбреците. В името на Исус да възкръснат тия бъбреци и възкресяваш мъртви. Молиме те, Господи, ето на времето възкръснаха бъбреците на Страганка. Сега да възкръснат бъбреците на Твоя мой брат. Възкреси го, Господи, за нов живот. Моля те да ти бъде свидетели, направи го стълб в Божия храм. Молиме те за вас, Господи, да влезне в наследството си. Това е Твоя заповед. Ти си заповядал всеки човек да влезне в наследството или наследството на баща си. Молиме те да защитиш този човек от тия грабители. Господи, защити го и опази го. Молиме те за нашия брат и брат му, да го върнеш във вярата, с ревност, с желание да се върне, да търси спасение на душата си. Молиме те за това детенце, което се на сестрата прав, внучето, да бъде здраво, да бъде благословено и да расте за слава Божия, да расте за радост на родителите. Господи, помилвай това детенце и пази го от всякакво зло. Молиме те за сестра Теменушка, молиме те за нейните дъщери, Господи. Развържи го този демон на шизофрения и на самовнушения. Господи, ако това е резултат на магиоснически действия, ние те молиме да разруши магиите, да разрушиш магиите срещу тия две деца. И да развържиш тия деца, Господи, и да ги освободиш. Смачкай този демон на магиосничество и освободи умовете им, освободи сърцата им, освободи духовете им, освободи телата им. Господи, дай им Христов ум, промени сърцата им, изпълни сърцата им със Святия Божий Дух и промени ги. Мощен и силен са да ги промениш, Господи, и да ги помилваш. Моля те за сестра Гинка и за той човек, който го предложи, и за Димитър, помилвай ги, благослови ги, възстанови ги и цели ги. Господи, помилвай ги, молиме те за Катя, която тумор в главата, стопи унищожи този тумор. Господи, молиме те за Мариан, той е по-добре, сега седи спокойно, но те молиме от кръста надолу да се раздвижат краката му, да бъдат оросявани, изпълвани със сила и да го видиме изправен на краката му, да дойде и да свидетелства за Твоята любов и сила. Направи го свидетел на Твоята любов и милост към човешкия род и да обикаля България и да свидетелства и да се насърчава народа Божий. Молиме ти за Петромир. Ето той е самотен. 130 лева пенсия. Господи, как да живее? Помилвай го, помогни му, Господи. Води го в пътя на истината. Молиме те за сестра Бойка там в Руховци, и цели ръката й, укрепи здравето и силите й, и цели внука й. Господи, благослови сестра Елия и цели зъбите й. Молиме те, Господи, за Владимир да го укрепиш, да му дадеш здраве и сили. Да очистиш ума му,
сърцето му, духа му, тялото му да бъде освободен и развързан от всяка атака на противника. Господи, помилвай го, слава да бъде името Ти. Милост Господи за брат Христо и цари краката му и разреши проблемите му материални, за които той вика към Тебе. Благослови брат Тодор и те молим сега за тази женица, на която двете жени и ми стърпват и краката, и ръцете. Не знаем какво е причината, това е стърпване. Ако е физиологическо, ти си мощен да го изцериш. Ако е духовно нападение, смамри го, свържи го това нечестиве, да напусне и ръцете и краката им. И те да бъдат освободени и развързани в името на Исус. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, и за сестра ми, за Румяна, за Мишо, те ще пътуват към България сега. Ние те молиме да ги помилваш, да ги опазиш живи и здрави, да се приберат. Молиме Те за Тошко да вземе решението, правилното решение да се озаглони с това момиче, за да не бъде в грях да живее, но да бъде благословено семейството му. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Те, Господи, че ни дава здраве и сили. Молиме Те да ни пазиш от всяко зло, да ни пазиш от настинки, заболявания, от препъване, от падане, от автомобилни катастрофи, от всякакви други злини. Опази ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, благослови нашите съседи около нас, да повярват, да Те познаят. Благослови нашите роднини по плът. За Борислав. За Борислав преди малко кръст. Кой? Борислав. Владислав. Борислав. Бо. Борислав. Борислав. Молиме Те и за Борислав, Господи, благослови го, помилвай го, смили се за него и цари го, върни го в пътя на вярата. Помогни му да се хване здраво, Господи, за Тебе, за да бъде да наследи вечния живот. Сине Давидов, смили се за Твоите люди, молиме Те за тия, които проповядват Евангелието. Работи в сърцата на свещеници, пастири, дякони, молиме Те Ти да им говориш директно, да не настройват Божието стадо едно срещу друго, да не настройват Твоите деца едни срещу други, да не се хвалят с силите си, с знанието си, с умението си, но да се хвалят с Господа и едните и другите. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи на силите, мир и радост дай в душите ни, мир и радост в домовете ни, мир и радост в църквите ни, мир и радост в България. Господи, да настане мир в София, мир в България. Господи, ето виждаме от информациите, които получаваме, назрява омраза на българите срещу ромите, защото те безчинстват и са безнаказани. Страхуваме се, че ще избухне нещо в България, да не бъде това. Но молиме Те, употреби властниците, употреби полиция, прокуратура, тие, които имат вършат или имат желание да вършат зло, да имат страх от прокуратурата, страх от съдиите, страх от полиция. Не допускай да избухне война в България етническа. Господи, слава да бъде на името. Алилуя, слава Тебе! Господи, благодарим Ти за тази информация, че в Русия забраняват хомеопатията, забраняват на магьосници, врачки, гледачки, гадатели, екстрасенси да мамят народа. Благодарим Ти за това решение. Но да не би да се крие за това решение некво друго, да се забранява и вярата на хората в Триединния Бог. Молиме Те, Господи, чуваме, че се чуват, слухове идват до нас за Русия, че ще бъде въведено вероучение. Амин. Алилуя! Молиме Те, благослови това народ да бъде във вероучение, тогава нашите комунисти ще отстъпят и те ще се съгласат на вероучение. Слава да бъде на името Ти, Господи, милост за нашия народ.
Опази ни от природни бедствия, от катастрофи, от земетърси, от градушки. Опази труда на народа. Молиме те, Господи, опази ни от външни врагове и от вътрешни, които може да предизвикат някакви бъркоти в България. Разкривай терористи и такива, които имат зли намерения. Разкривай ги, изобличавай ги, обезвреждай ги, Господи на сили. Молиме те за тия, които са в чужбина, молиме те за Красимир. Пази го, ръководи го, помагай му за Данчо в Швеция. Молиме те за братята и сестрите в Чехия, в Германия, в Испания, навсякъде, където има наши сънародници, пази ги и помагай. Слава да бъде името ти. Благодариме ти, Господи, за ония, които пътуват. Пази ги по пътищата, които по море, пази ги по море, които пътуват, по въздух, които пътуват, пази ги и тях, живи и здрави, да се приберат. Сега те молиме за бащата на сестра Хавина в Лондон. Не знаеме защо, но много е изнервен. Тя напуска работа по тая причина, защото по цел ден седи пред компютъра и е започнала да чувства болки в областта на кръста. Ти знаеш, че ние се молихме за нея. Тя каза, че една седмица е била добре, но отново са появили болките. Може би трябва да се движи. Ние те молиме, Боже, да й намериш подходяща работа, такава, че да не се разболее, защото каква полза, ако спечели милиони и съсипе здравето си. Мъдрост дай на нея и на баща и на майка им. Господи, да не се пресилват с работа и на нас ни дай, и на всички християни в България. Помогни да се свестим, да се опомним, защото ти казваш и искаш да почиваме. Ти си ни определил тая почивка не заради тебе, а заради нас. Молиме те, Господи, благослови ни, ръководи ни, пази ни и те молиме, Душе Святи, за Твоето директно, пряко ръководство. Говори на сън, във видение, откровение. Говори, Господи, защото слугите Ти слушат. Слава да бъде името Ти. Молиме те за тия люди, които се молихме в събота. Бъди с тях и цари всички ония, които искрено изповядаха греховете си. Прости греховете ми и цари телата. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святия и Дева Мария, и стана човек,
и бе распнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седе отясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святи, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да, може да ценете, ако има решения, изповядайте ги. За бъбриците, за човек с бъбриците, една така има, продава блайте, дървена като къщичка, виричка, двускатен покрив, всичкото дърво, продават ги готови там да си ги слагат по местата хора. Вила, има ли? Имате ли вила на Имам, да. Да. И добре, но чисто също. Чисто, да, и чисто. За краката, на кой да беше? На мен. А? На мен. А не, не, на мъж беше. Не само за тебе и за мен. Имаше за крака, за някакви, за обсяване. Аз съм Мария. Мария. На тия жени, не им се разяват краката и ръцете. Две дето ги предлагат. Защото и при мен е същото. И при мен е същото, да. Аз разбрах, че е за мъж, но няма значение. Името не можах да разбера. Мария. Един кръст, брат Петре. Да. А не с една верига, на всяко едно трамо така с вериги, все едно пусък в някакъв сумрак, един такъв кръст виждам. И Романа е къв. Голям кръзе, така. Малко е, 15 години лъжи. Голем кръз. Но аз му казах точно. Мариане, твоя живот е бил такъв, че ако не си готова с ДРЖ, те ще се будиш в хаос. Да. Така ли? Той вика така. Така е. И като продължи молитвата заповеда на този дух да напусне, да напусне ръцете и краката на всички тия хора. И тогава дойде благодат, почувствах и в краката си. Може да е от магиосничество, възможно е. За Борислав. А, за Борислав. Един леген виждам, като метно тук, така като кърпа до легена и по-скоро не виждам сапун, ама чувам, че и сапун трябва да има. Леген, да, кърпа и сапун. Ами трябва да се умия, да се покая. Чрез. Има две неща, които умиват от греха. Кръвта на Исус и Божието Слово. Вие сте чисти чрез Словото, което ви говори. Кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грех. Това са две неща, които ни очиства. С другите може да правим големи работи, да ходим по манастири, да се молим, да правим
ако не приемем жертвата на Исус, ако не четем Словото Му и не го вярваме, ще измамим себе си. И когато говореше за Русия, за забрани, дали тия забрани нещо няма да направят, и така чух, със забрани не става. Примерът на свети Константин Велики. Примерът на свети Константин Велики. Той не ги е забранил, а е разрешил. Официално да се използва. Защото в България де-факто е забранена християнската религия в училищата. Де-факто е забранена, каквото и да говорят. А е разрешена атеистично-материалистично-окултната религия в училищата. Това, което атеизъм, това е религия. Религия, връзка с нечестивия Бог. И това е ни тормози. Народът ти зависи. Така да е Людмил. За него. Виждам една печка с два релтана и двата релтана работят. Максимална мощност, 2 кВт. Ами може би Господ го загрява да. И освен това е един тик-такъщ часовник. Тик-такането се чува. Има си време за всеко нещо. Може би има определено време за изцеление. За брат Христо. Кара една каруца с едно магаре, обаче е така облечен с тази жилетка. Обаче си увесил главата надолу. Не гледа напред, а надолу. И той вика, че маловери или там. Кой е дух ме да ти иска? Унял дух. Унял дух. Пограба да остави. За този обладан човек, който Иван, значи виждам един галопиращ конник, който носи едно тежко копие, което е с широк връх, обаче на самия връх има още остриета. Върха е дълъг, както се казва, с много остриета, готов да се забие. С голяма скорост. Не знам, нещо да не му се случи, като Джармине годува. Да го пази Господ, моли се за него да не пострада. За Антонио, понеже нещо споменано специално за него ми се даде, че е облечен в екип на футболист и под кръка му стои една топка и той се подпрял в кръка на топката. Трябва да я ритнеш да влезе в бородата. Има някаква душичка, която трябва да се спаси. Това означава. Тичаме на игрището. Трябва да се облежда. Слушах там за някакъв българин, не знам на колко метър бягал и се бил втори. И го питат, абе защо се е втори, бе? Абе малко вика преди финала, се обърна да вие може да ви е зад мене и той ми изпреваря. Знаете ли какво означава? Не гледай другия, бе. Ти се тича и ти си върви. Ама това не ходи на църква, а море, това не прави, море. Не ги гледай другите. Ще загубиш себе си. Тичай гледай напред. Тичай след Исус. Има едно състезание. Вчера имаше едно състезание на бягване с лифта. И не могат да го насягат лифта. Първия бегач е 50 секунди по-слаб от него. Ама те пребити от умора падат там. Искат да го насягат, не могат. За Мария. Значи виждаме едни обути крака в бели бутушки, обаче ниски бутушки. Боки. Да ви ходи с толкова. Няма такива. Обуй. Чисти бели бутушки. Обувките на мира. А, да, правиш, да. Разбрали? Да. Ако се караш с дъщеряти и с взети и тогава не може да получи изцелени. Да. Имай мир и ги помирявай. Амин. Защита на човеците от бедствия и врагове.
на този човек, който е, не може да влезе в имота. Значи виждам... Власко. Да, виждам една ограда на селска къща и една врата. Обикновено имат големи такива дървени. Съдия дървена кафява, тъмно кафява врата, обаче е затворена. Това виждам. Акцента е върху затворената врата. А, ви сега, има нещо, което пречи, нещо има, което трябва да се огледа. Да, пречи. Да иска нещо, което пречи, не е негово. Пречи, не... пречи и сестра му, където... А, пречи тя, и сестра му. Не, тя не иска нищо да направи и се крие. Как? Ами да се разберат, защото ние чуваме за много случаи из провинцията. Брата иска да вземе всички тениви на сестра. Не, на сестрата едно време не даваха, вика. Те по една ниве да на жени. Не може, както е законът така. Е обратно, сестрата иска да вземе всичко. Тя се крие, той говори, обаче тя каже нещо, той каже, и тя се скрие, после няма се смесец. Ами трябва да се молим и за нея. Нали, те са брати и сестра и се помират. Няма къде да се скрие. Кой? Няма къде да се скрие. За Мариан, а първо деца болни от шизофрения. Едно зелено уръдие от Втората световна война стои, не гърми. Ами по-осъм на молитва трябва за тия момичета. Повече да се молим и Господ да ги докосне и да ги разчупи проклетиите. За Мариан виждам един гепард. Се разхожда така. Той хем е бързо животно, ама хване ли те, няма отърване. Демон е, демон. За Бойка виждам я облечена в войнишка униформа и е метнала на дясното рамо една пушка Манлихер. О, тя е готова за бой. Бойка, как те знам? Не знам, това вижда. Ама така е, тя бръздува там с комшиката си и тук ръката е боли, тук нещо друго го става. Не обръщай внимание сега. Доколко зависи от нас, живейте в мир за всички човеки. Обаче като се настроиме срещу някакви комшия или какъв е, ни само мислим за това и само коментираме за това човек, е ни това е омраза. Е това не иска Господ. С поведението си, с държането си, ама тя е магиосница. Ама не знам дали е магиосница, но от Библията четеме 19 глава Деяния на апостолите, че магиосниците какво направиха? Донесоха книгите, изгориха ги и се покаяха. А как се покаят, ако не знам? Ти си магиосница. Сега весела питала там една сестра. Какво мислят сестрите и братата на Булина врата? Еми мислят, вика, че ти си магиосница. Кои ми мислят така? Кои говорят за мене така? Всички. Ема, не може всички. Дори да е такава, ние трябва да се молим да се покая. Ето тя сега болна, сърката майка е болна, идва, молим се. Как ще спечелим и тия хора, кога? Вие сте магиосници! Е, трябва да внимаваме, нали? Да им нямаме доверие на всички човеци. Но това е положението. И тя сега да се молим за Бойка, защото тя е най-жена с нейната комшика, тя е магиосница. Не знам дали е магиосница. Обаче знам, че ако аз и тя и вие сте в изправност, никакви магиосници не могат нищо да ни направят. Не могат. Защото тия, това са духове, това са клетви, които Бог няма да изпълни. Защо? Защото на празна клетва Бог не изпълнява. Това е Божие Слово. Магиосницата да кълне, да гърми, да прави, какво си иска, на празна клетва няма да бъде изпълнена. Но ако аз и правя номера там, нали, и правя някакво зло на комшията, на комшийката, и тя ме прокълне за злото, което съм направил, може да ме постигне. Но няма да ни постигне
ако ние сме в изправност. И много се изтрива обикновено, правят ми магии, в работата ми правят магии, кумчетите да ме... Ма нема нищо не мога да ви направя, ако сте в изправност. Чети си словото, моли се и ще види. И ще види. Не че не съществуват магии. Не че не съществуват магиосници, пише на много места и в Стария и Новия Завет, че Бог ще ги изтреби. Откровение какво пише? Магиосниците къде ще бъдат? В огненото езеро. Еми ако... Там стринка ти или леня ти или баба ти е магиосница, ще радваш ли, че тя ще гори в огън? Какво трябва да направим? Бабо, не се занимавай с тия работа. И се моли за те. Добре? Така, за Румяна, за Мишо и за Тошко, един бял пътнически самолет и близо. Еми, наскоро присъл ти. Дай Боже да се приведа. Но това може да задава молитви. Молитвите за тях, Господ, ще чуе молитвите и дай Боже да зададе пълна победа. Така, моли се за различни ли неща, болести, препятствия и други. И чувам, бъдете благословени. Амин. За Борислав, не знам какво беше при него, но виждам, че се изтегля се на едно въже дебело. Бяло въже дебело и с ръце се изтегля нагоре по въжето. Ходи по въжето нагоре се. Изкачва. Но той ще изпревари. Дай Боже. Така. Мир навсякъде в България. Голямо множество ликува. И маха така за полдър. Така. Опадени от всякакви бедствия, врагове. Тук обаче чувам как да ви опадя, като грешите. Така. Как да ни опадя? Като вършите безобразия и естествено и граби ме от той отоне и Господ се разсърди, удари и гърдушката го помети. Видехте в Шумен, нали като яйца? Да. Градушка като е яйца. Еми, има нещо там нечестие, за да ги удари. Еми се занимават с оптизъм или с нещо друго, това има причина. Огромна оранжерия, едно стъкло здраво нямаш. Огромна оранжерия. А това оранжерия не се знае с какви винки и стъкла е правена. Сега аз си казвам за себе си. Дойдоха моите братовчеди, аз си правих остъкляването на балкона, и по едно време не спреха там от една кола и дойдоха с едно въже, закачиха винкела и го викам откъде идват, откъде го вземахте тоя винкел, бе не е важно откъде. Ама искам да си го плата, бе. Абе, бе, няма кола да плащаш. Ние плащаме. Направих се от стъклавръци, като удари градушките ми потроши стъклата. Защо? Защото тоя винкел е откарна. Това е истина. И за молитвата за болните в събота една заря се вижда. На небето е радостен празник, когато е един грешник се кае, когато се молиме за болните, когато се изповядват хората. В събота много хора си признаха греховете. Там една жена е ударена, мъже и се роза роб по главата. Той е ударен, защото му е изневерил. Аз се подхилвам, викам и заверил, да. Другия там мъжко болеха ръцете или какво беше, викам, грешил си, всички видове грехове съм ги вършил. Това нещо Господ го вижда и небето се радва, че хората се каят. Това иска, не да се правим на много праведни, ние сме и имаме пълнота. Добре казваше ме, брат Петър Боров. Имаме празнота. Добре. Брат Антони, казвам. За малето. За? За малето. Виждам я в една лодка, седи, държи едно дълго като
Некво дърво, остро така и боцкал водата. Какво боцка, не знам. Кови риба? Риба не знам. Молода риба. Ами, а не може нещо, това е домашна църква, не къде? Ами да, вкъщи се събираме. А? Вкъщи, викам, се събираме, кога може да пасти. Ама, събирайте се, вижте какво говорите там, да не... Майки боцка ще се обдумвате, не? Да не убива рибите, да ги... Да не убиете никого риба. За жената, за двете момичета, един младеж, го виждам, кара мотор, ма се изправил прав на мотора и така... Мотор. Еми... Мъква се там нашето дявол, който ги кара да се кара. Карат ли? Бе. Геротия се ли? За този човек с бъбриците, той си тръгна. Да. Обаче виждам, едно време имаше едни такива колела в тележки, нали, висят на верига, едно като столче. Да. И е нещо така... На луна парка. Е нещо такова, не казвам, че беха вериги, но е такова нещо и се върти бавно. Така, немаше хора, които беха да седат, нали, но въртележката така леко се върти. Ай, може би се обича от света нещо и удоволствията на света. И за Мариан, брат Петре, един питон. Вижда му главата, а така. Абе, тук е, това е. Сигурен съм, че е тук. Да. Това е тук, защото аз имах един сън в оная нощ. Ма трябваше да му кажа, мисля, че не е за него. На един, на вратата на един свърхчета една червена петолъчка. И от тази червена петолъчка излезна едно чудовище. Едно животно, но е толкова големо, като прасе или нещо друго и почна. Но се опитва да ни вържи краката. Не свържи. И започнах да го ритам, да го мачкам и то се превърна в нещо някакъв, като някакъв колан, но широк, широк колан. Мачках го. И сега, като ми каза за този питон, възможно е, нали, той е живял такъв живот, бил е мутра, бил е не знам какъв, обикалял е света, той си казва, нали, минавал е зените, какво е правил и може някоя да му е пратила някакъв демон. Защото няма причина, той е легнал вечерта и сутринта е парализиран, не мога да мърне. И лекарите нищо не могат да кажат. Не знаят нищо. Ходил е два пъти в Москва на изследване, нищо. И като първи път миналата година, като отидахме, той вече може да седне и да се завърти. Сега, като се молихме, аз усетих помазание, огън в ръцете ми и той усети, че по краката му минава. Това са безжизнени крака, но минава някакви тръпки по краката. Ай, може да си стане момче. И това човек ще свидетелства, нали, да се молим и молете се лично във вашите молитви за Мариан. Ще бъде за свидетелство на много хора. Той ще разказва живота, ще каже това е. Пред нас той каза, на много места съм бил, много неща съм изпитал в този живот, които струват много пари, по много острови, и къде е ходил, никъде, това са неговите. Никъде не съм се чувствал комфортно. Търсех нещо ми липсващо. И това, което ми липсваше, е сега, което го намерих. Вярата в Исус. Това ми е липсвало. Нали, пари,
нали, веселби, но не се насища човешката душа, ни свали не веселби. Насища се само Божието присъствие. Молете се лично за това човек, Господ да го възкреси. Значи той на крака не може да стои, така? Не, не може. От кръста надолу краката ми. Идва ми нещо. Чувства да ги, ако му пана крака тук, да им чувства си го, да. Да се върже едно въже някъде и той да се опитва да си изправи, да се напира на ръце, да стои прав. Абе, да стои прав, ама. Прави, той прави тези упражнения, дига се на ръце, на мускули. Така и сяда, и да си, и сяда. Ако може, прави да стои. Ако може, да. Ако може. Добре, друг има ли нещо? Аз съм като каза брата ми, това за лъжето, това като още е това. Това не мога да разгадая аз нещо. Ами не знам, ви сега, лъжето... Да. Лъжето е връзката ни с Бога. То е вързано горе на небето и ние трябва по това лъже да се изкачваме. Може да ни е трудно, но трябва да върим нагоре. А пуснем ли се надолу, падаме на земята. Загиваме. Да. Еми това е. Добре.